И здравейте хора, аз съм Емонадал. И както виждате, днес играем Майнкрафт. Играем някакъв сервер парти, Майнкрафт парти. И да, гадам някакъв много различни неща. Много различни игри и една от тези цели стопки. О, той не го видях. Някой мой? А не мога тук да взема. Убиваме. Павла Каса с сиром. Това му. Нали? Айда. Бомбон съм. Да помня. И той е на първо място. Вау! О, не. О, не, той играе мразо. Оле, не, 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 плиз, плиз, не, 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 Приклеще. А не, не! О, не, не, приклеще, се измъкне! Да, се измъкне. Мале! Измъкна се. Ай, вече е приклеще. Ха? Но не, двам са приклеще. Да, съпротно не загубил. Съпротно не загубил. О, да. Да игра обичам. Идем бус. Идем бус. Не, можете не. Не, не, не мога да идем веднага. Оля, оля. Добре, спокойно. Спокойно. Имам бомбон. Айде мре къде? И така хора, два играчи спрях малко клипо след това. Я ще ме почапаме. То! Моле! Айде мре къде? И бакет, потето пак е на някои от първите места. Пак аз нищо. Не съм за нищо. Оба, оба, не къде? Оба, оба! Хвале, не!
מיד. מלא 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 גרד גרד שם מה קורה שם ירם טוב אני רוצה לתנת כמה תשובה נגע עד יש צ'זת מלא דבר היה פנת תראו נעד שזה זה נוסע לנו פוליטיקי מסתם Esto es doble. Y ole, top, pav, volcán este. Ole, ne, ne, joder, me pasa, no sé qué veo. Me pasa, no. Павката най-после не е на някой от първите места. На това съм добър, обаче тя път не знам дали. Не, защо като я клипса съм толкова здебе? Не! Ще го! Ой, девето! Ужас! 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 Хора, ви мисля, че знаете, или не знаете, ще купим с FIFA 16. Сега чакам само да ми дойде, нали? Поръчвам съм си от пулсара. Чакам да дойде. Това ще стане. Кой е? Естре. Как става? Не, но добре, пак става. Което ще стане на 26 септември, мисля. Неща има. Я? Ще бъде интересно. Я чорба флаг. Добре. О, тук е къде взимат? Ай, класа е лекто. Арчер. Мале, чакай, аз съм от... Сините си. Може ли? Не, никой не е кричал. Зачем он погода?
Подожди. Да и что-то снарялось мне. Мы заводили в погоду. А, ты куда показал? Как вот это фу. Вот это фу. Так вот это фу. О, угу. Ну, там было прижёт, не надо. Откуда чего мы? О, вот то! И не должен то. Тихо! Скоро може чувати мене там, бо не нього тут не так робили. Мали. Мали. Бре, скоро шоу вверх. О, он бухнул. Бре. Скоро выпал. Ну я. Ну выскочь. Ну. Я смотрю, не могу такого. Я честно. Не
Wow. So, ich kann das. Gut, schaffe. Recuerdo mi amigo de cosa. Ще играм някаква игра, на която няма никъде какво е Арена Брау. Така, няма никъде какво се прави с тази игра. За първи път ще играя. За това ми се надявам, че ще е як. И защо не ни пише тук имената? Напълно. Оу, да, знам какво е това. Да, със сигурност знам. И знам, че е гадно. Уху, за какво? Ами, трябваше. Да, да, знам какво е това. Абсолютно. Много ясно. Че знам. И това е колко да беше продължава. Какво е това? Извади тотема. Защо? Но той не е само така събиран, но аз намерам да ми е много интересно. Но, аз се ще губя. Опа, опа! Леко, опа! Опа! Добре, хора. О, не. О, не, да бъдеш. О, да, не. Много ще. Кажи, меча. Няма.
4. Сто хора, играм 4 и вас 4. Мисля, че спрахте. Аз не, аз че съм го спрах. Играм 16. 4. Но вот так вот тогда че ты спирала, что-то слышал ничего. Ще изиграем една игра. Но. Ако не знам. Люца Royal Games, это в курсе. Тинс Човек. Тинс Royal Games. Тинс Royal Games. Тинс Royal Games, да, то что там. Тинс Royal Games. Надеемся, да са готин тебя. Тинс Royal Games. Надеемся, да не се пробвали като другата пъти. А между другото в неделя няма да има клип. Защото съм на село, ма съм в неделя. Така, пейде, давай, давай. Бързата, взех бързата. Чакай, аз не видях от кой мъж съм. Помой сега, не, аз съм зле, но. Не хора, но съм зле аз. Защо не видях от кой бързам, чакай да пиша. Така бързо, докато не изчезваме. Да, значи your ghost. Значи са на белите. Това си не бил. Защо бе? Защо съм толкова зле? Тъй като е мой човек умря вече. Смисъчки игри са почнали. Няма как да не съм. Трябва да чакам цели 10 секунди. Оле колко много. Както виждате, качам повече на GTA 5. Защото играя доста GTA 5. Но сега, нали, като дойде FIFA на 26 септември, след един месец, сега да съм на FIFA и на Catch, по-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 
просто. Здесь. Это один. Ого.
Okay. Non, mais j'ai vraiment mis un coup de rejet. Ouais, ça. Je suis pas comme t'es. Je suis en train de cacarer. Moi, je l'ai. Je l'ai juste à la bouche. Du coup, moi, je. Voilà, moi, je. Ça me dit. Je te vois bien, mais je suis pas plus. Devi ancora aggiungere una Filippo così Я не вижу. Че, из кафу. Не разберу. О, чекай, твоя поне. Ты травишь ногу, бля. Что поне где? За что? Я в руку не пока. Смысл. Най-после да се намеря един, който да е с мен и да сме двамата крутим. А, не, не. Ужас, ужас, ужас. Ужас. Милиция. Кто-то шо? Ужас. Просто и казах дете на сам, защото не трябва да се казва. Той е пълни. Болче го, какво сте? Но и. Вкусно, сериозно. Сериозно ли си? А, свой друг. Свой друг, мачи. Плюс. 38 там. Подвечься, подруг. Что ты там? Где ты? Где ты? Не, заставлю. О, не знаю английский проблем. Знам, что вижу, что не знаю. А, эй. Знам, что вижу, я дом, но ума. Не знаю, почему. Сейчас я тоже не знал. Ма, смотри. Ну, что-то забрали? Не. Да, больше не дай мои карманы. Да, смай, ты ужас. Да, ты вечер. Все равно созрели. Добре. Вот очи. Хей. А? Хей. Что ты?
Точно нещо минус 11. Хора, чакайте малко. Това се направя. Чиваш. Признавам за това. Не, не беше така. Ужас. Много лошо. Не беше сега. Съплай дроп, къде си? Минус 38. Да, минус 38. Не! Зрихавале! Добре, какво бихме? Еми хора, това ще е за този клип. Ако ви харесва, може да го лайкнете, да оставите по един коментар, да се абонирате. И точно преди да ви каза, че съм снимал един клип на GTR 5, който ще бъде качен преди този клип. Затова първо чакайте клип на GTR 5, затова. И точно не скрирам два клипа, с едно утре ще качете. Само да ви не ще качам. Чао!